Последно повикване. Моля пътниците на туристическа компания Бояна MG за Португалия да се отправят към изхода за отвеждане до самолета. Изживейте 7 фантастични дни в страната на Васко да Гама с директен чартерен полет от София до Порто. Ваканция край брега на Атлантика от 7 до 13 октомври. С включена екскурзия в Порто и дегустация на знаменития портвайн. За повече подробности виж на сайта на Бояна MG или на телефон 955 54 33.